по-малко. А, окей, вече сме почнали. Така, сега, какво ще правим днеска? Днеска ще започнем да правим играта. Играта, предполагам, ще кажа какво ще представлява за всеки случай. Ще един платформер, 2D, и ти ще тичаш, нали, ти ще си някакво човече и ще тича надясно, като ще се стреми да не падне в платформите. И света ще се генерира на рандом и съответно ще падат разни кекчета, които ще трябва да внимаваш колко ядеш от тях, защото ако ядеш много от тях, може да надебелееш и да не можеш да се движиш толкова бързо и, и накрая да спреш даже, да ме умираш. Пък ако не ядеш много от тях, ще ставаш много слаб и пак нямаш сила да движиш из играта. Това е общо взето механиката на играта. Общо взето това ни е целта за следващия месец, за да направим тая игра. И вече ако имаме още време останало, ще добавим разни, дали, готни неща, които може да имаш в играта. Така, това е за играта. Също така мислим да си правим нещо като портфолио на клуба. Нали, всички наши проекти, които сме завършили, да си ги направим в нещо. Ще измислим как по-късно. И това може като блок. Като блок. Какво имаш преди като блок? Еми, да кажем като блок, нали, на този клуб и вътре скачват. А, да, може. Да, това ще е супер. Но обаче, да, така ще бъде, обаче мислим този блок да го направим след първи успешен проект. Нали? Ако успеем да направим този проект, ще има и блок. Ако не успеем, вече мислим какво ще правим. Така. Друго. Сега това е общо взето. Надявам се това да ми записва, да, рекордва и аудиото. Така. Сега, нещо да добавите, имате ли? Може да вземеш преди, че човечето е слабо. Да вземеш това преди, че човечето, когато тича от слабо. Да, когато тича от слабо. Ами, да, е, да, естествено, като не едеш такова, като не едеш кекчето от слабо. Окей. Така. И сега, какво ще правим сега? Значи, страна на програмиране ще си направим някакъв прост фреймворк. Ще нарисуваме нещо basic на екрана. Ще се опитаме да направим генерирането на света. И вече зависи колко време остане. Ще добавим още разни други неща. А пък дизайнерите вече, те ще си решат. Предполагам, че вие ще правите, ще се опитате да нарисувате кекчетата. Да, не така, тя си ти главно. Да, аз си ти главно. И това е нещо друго, като разпределение на задачки и такива неща. Ако не се опитате. Предполагам, няма. Шето може да почне да записва дизайнерската част. Аз блокирам дизайнерите да не се пречкат в разговора. И също и вие може да ме блокирате. И ще се фащаме с програмистите. Така, айде, чао. Рестартирам. А? Пак ми дава да рестартирам. Така. Поделям екрана. И така. Значи сега повече аз ще говоря и ще пиша код и разни други неща. И се надявам това с бъдещето да стане по-кооперативно. И така. Започваме с Visual Studio. Ако не виждате нещо много добре, ми кажете да увелича екрана. Така. И ще си направим един нов проект.
в който ще разработваме играта. Ще изберем къде го сложим. Тук да кажем. Малко може да го увеличиш. Ами това в момента... Нищо на записване, че се вижда. Правя просто нова папка за там, където искам да сложа играта. И ще го кръстим Games и тук ще ни бъде нашата игра. Така. Избираме си име на проекта. Играта ни ще се казва Cupcake. Окей. Избираме си конзола Application от C++ проект. Това предполагам го пропуснахте. Може го видите на видеото после. Така, избираме си да бъде Console Application, Empty Project. И сега и тези неща не могат да се увеличават, но предполагам качеството ще бъде по-добро на видеото. Това, което имаме е нищо в момента. Започваме с някакъв прост C++ файл. Просто за да тестваме дали всичко е станало добре. F7 е компилиране. И всичко е окей. Така, сега, какво ще правим? Ами първо... така, първо трябва да... си поговорим малко за OpenGL или всъщност ще си говорим за това нещо докато пишем код. И аз ще си използвам един помощен файл, защото все пак не съм назубрил всичко. Защото има неща, които много рядко се налага да ги ползваме. И за целта ще почнем от един фреймворк, в който ще си добавяме с времето нови функции и неща. Така. Първо, как се добавя библиотека в C++, за да можем да преизползваме кода. Значи, това ще бъде наша библиотека, която ще се използваме за, и за други игри, и в други проекти. И ще се казва, да кажем, фреймворк. Така. Това ще бъде static library с precompiled header. Така. И тази библиотека можем да се използваме, както казах, в други проекти вече. Добавяме един header файл, който ще бъде главната част от фреймворка и той ще се казва също фреймворк. Сега между другото може да не са ви много ясни за какво ви правим всичките тия неща, но постепенно ще се нареди всичко в картинката. Така, и какво ще има тук? Сега. Главното нещо, което искаме да направим с този фреймворк е да предоставим някакви малки тулчета, които да, с които да можем да вършим някои често неща в OpenGL, които трябва да ги правим много често. И винаги, когато се прави някакъв header файл в библиотека, се използва една конструкция ifndef define някакво уникално име. Това се получава, защото принцип може много лесно да се получи дубликация в файловете и да не иска да ни компилира програмата, защото вижда няколко дефиниции на едни и същи неща компилатора и се обърква когато се опитва да ги изпълни. Ще го видите на практика после. Така, и този фреймворк, какво ще има? Ами, той ще представлява нещо е такова. Ще си имаме едно макро array count, което намира броя на размера на даден масив. И в този namespace фреймворк ще си имаме функции, които да ни правят шейдерите в OpenGL. После ще си поговорим какво са шейдери. И общо взето това ще е началото. Така, и си правим един namespace, framework, в който ще ги държим всички тия неща. И това, което ще ни трябва, са тези
това макро си го копирам. Няма да ви обяснявам как работи то, защото не е много... не ни е нужно в момента. И си имаме функция, която прави шейдера за дадена... прави го за... Всъщност казва се кой е типа на шейдера. И кои шейдери искаме да... от кой файл искаме да вземем данните за шейдера и какво е името на шейдера. Така. За сега ще копирам нещата, защото... имам предвид, все още няма да обясняваме как работят тези функции. По същата причина, че не са все още толкова важни за нас да разбираме какво правят всъщност. Общо взето тези функции, шейдера представлява една програма, която се изпълнява на видеокартата ви. И тези функции компилират тази програма и после я линкват. Същото, което се прави в... което прави Visual Studio с тази програма, която пише в момента. Така. И общо взето фреймворк CPP върши всички тези неща тук. Той какво прави? Той зарежда, дефинира функциите за зареждане на шейдера и правенето на програмата. И тази функция, която зарежда шейдера, взима данните от някакъв файл, прочита го и компилира шейдера с ей това нещо. И ако компилацията не се осъществи поради някакви причини, хвърля exception и отпечатва еди каква си грешка. Все едно тук в аутпута да си видим някакъв лог на грешките. По същия начин се получава и тук. След като е компилиран шейдър, той се линква. И пак по същия начин, ако има някое съобщение за грешка, се отпечатва. Така. Това local file dir. Това са нашите директории, в които си търсим тези неща. Всъщност ще си имаме в нашата игра директория data и в нея ще съдържат всички асети, шейдъри, картинки, разни други неща, музика. И с тези макрота local file dir и global file dir, в тях се съдържат имената на локалната и глобалната директория. А те са къде бяха OpenGL? Надълбоко. Те са ето това. Така. И сега, това е фреймворка, който ще използваме. Освен тези функции за зареждане на шейдери, които ще ги разберете след малко, защото все предполагам, почти нищо не сте разбрали. Той дефинира и едни функции, които се използват за... които OpenGL използва, за да може да си инициализира всичко, което му трябва, за да рисува на екрана. Това се извършва в init функцията. В display функцията тя се извиква постоянно, докато не приключи играта. Докато не натиснеш quit или излезеш по някакъв начин от играта. И общо взето в тази функция се рисуват нещата. Решей функцията казва какво ще става, когато си решейваме нашия прозорец. Mm-hmm. Keyboard функцията приема разни натискания на клавиши. Това са главните функции, които ще ни трябват за сега. Defaults, за нея ще си говорим по-късно. Тая debug функция отпечатва разни неща, които OpenGL е казал, че са се случили. Разни проблеми, ако е имало, и общо взето грешки, които са част от OpenGL. Така, и main функцията си е
това, което си виждате в фактически главната програма, от тук започва всичко. Първо инициализираме GUT. GUT е една библиотека, с която можем да си направим нашия дисплей в OpenGL, нали, да направим някакъв прозорец, в който вече да рисуваме. После инициализираме други неща на GUT. За тях пак ще си говорим после. И общо взето, извикваме init функцията, казваме, че GUT ще извиква тези функции, ще извиква дисплей за рисуване, ще извиква reshape за промяна на прозореца и ще извиква keyboard за прихващане на клавиши. И с GUT main loop се извиква главният цикъл на GUT, в който главният цикъл си е безкраен, освен ако не натиснем някой бутон. Штракаме F7 и естествено ни фейла билда, защото не сме си правили библиотеките, които ще използваме. И сега, тук в main, какво правим? Ами първо трябва да кажем откъде нашата програма ще взима и тези header файлове. Freeglot.h, shader, gll и gl3.3. Така. Те библиотеки се настройват от Project, Properties на проекта или Alt+F7 за по-бързо, Linker, Input, и тук вече си казваме кои са тези библиотеки, които в които се съдържат дефинициите на тези хедери. Така, понеже те са доста, аз ще ги видя тук на готово и ще си ги копирам. Общо взето тези неща не е проблем, ако често копирате разни нещо от някъде другаде. Въпросът е да разбирате какво правите. И така, общо взето това всичките библиотеки, които ни трябват. Ще ви покажа и след малко как да си ги инсталирате и откъде ги вземете. Правим това за дебъг и за релиз. Тук имаме какви билдове. Тук ни е конфигурацията на билда. За това също ще си говорим по-късно. Въпросът е, че трябва да ги копирате тия неща и в дебъг, и в релиз. Така. И също тук има препроцесор. В него също трябва да копираме нещата, такива препроцесорни директиви, пак за тях няма да ви говоря сега. Просто за сега знаете, че трябва да се направи. И също оправим за релиз. Сега удряме F7. Естествено пак ни фейла билда. Така. Сега после ще го видим защо става така. По принцип Project Build Order-а. Така. Да, предполагам, че трябва да... Да, значи, когато правите разни библиотеки, тук има един header файл std.fx, той винаги трябва да се инклудва в началото на CPP файла. Така. И сега
ни крашва, защото не сме ликнали към FreeGlut. И по принцип това фреймворк не сме линкнали към FreeGlut, демек в main функцията в properties в linker може би не сме казали, против казали сме какво ще къде се намира библиотеката на FreeGlut. Да, проблемът всъщност е, че сме сложили main функцията в библиотека и в принцип ся, като инклуднем фреймворк, и вече всичко, което ни трябваше в main, да ме кей тези неща. Пак няма да се получи, затова ще го направим най-просто. Това всичкото няма да бъде в framework CPP, ми ще бъде и тук. И фактически в main CPP ще имплементираме framework.hash. Няма да имаме stdfx. И махаме. Така. Така. Сега. Тук ставаме главна буква, защото няма. Да, мейн функцията не сме сложили. Значи, когато ви се появи ето linker error, unresolved external symbol, main, referenced in function, tmaincrt startup, това значи, че в че нямате main функция. Е тази. Така. И сега вече би трябвало, да, всичко си е окей, почти всичко, init, display, reshape и keyboard, така. Да, и сега единственото, което остава е да си напишем какво ще правят тези функции, петте. Така, хубаво е сега да си направим един файл main.hash, където да ги сложим тези неща, за да бъде по-чисто. И в нея ще копираме нещата от main и същевременно ще изтрием това, което ни трябва. Тук вече тези функции тепърво ще бъдат дефинирани. И това тук също не ни трябва. Единственото, което ще инклуднем за сега, ще е main.hash. Така. И сега... да, всичко е окей. И започваме функция по функция да казваме какво ще правят. Сега, как протича рисуването в OpenGL? Ще използвам малко готов код, който после ще напишем, за да мога да ви обясня нещата. Значи всичко се почва от данните. Когато искаме да нарисуваме някаква фигура или най-просто някакво квадратче, то е дефинирано с върхове. Нали, имаме 4 върха
които ни определят квадратчето. Така, и те върхове сформират триъгълници. Значи, за да нарисуваме квадратчето, ние трябва да нарисуваме два триъгълника, които ще ни определят нашето квадратче. Така. И сега. Те два триъгълника имат по три върха. И това са ни данните. Да. Това са ни данните за нашето квадратче. Е тези върхове на триъгълниците. Така. И те са някакви цифри. Фактически е, това са ни данните. Това е първият триъгълник, който формира квадратчето. Това е вторият триъгълник, който формира квадратчето. И как вървят те? Ами, понеже тук не ги нарисувах много добре квадратчета, те почват от координат 1,1, което ще рече горе в дясно. Да кажем, е тук е така. Или ако това ни е прозореца, горе в дясно е тук. Нещо е такова. Така, после отиват на координат 1 и минус 1. 1 по х, минус 1 по y, което ще рече, че отиват надолу с единица. Нещо е такова, да кажем. И след това отиват на минус 1 по х и 1 по y. Демек, тук има y-ка. На минус 1 по х. Е, това ни е първият триъгълник. Вторият триъгълник започва от тук. Едно минус едно. Демек, това ще рече е тук. Отива към минус едно, минус едно. Това е неговия върх. И се качва пак тук. И това ни е вторият триъгълник. И по този начин си рисуваме едно квадратче. И ще почнем от vertex данните. Значи, това са ни данните за нашето квадратче. Така, след като имаме тези данни, трябва по някакъв начин да ги заредим в паметта на видеокартата, за да може тя да ги нарисува. Нали, да има откъде да ги знае, за да ги рисува. Как става това? И това става с едни обекти, наречени vertex buffer обекти. Са нещо като... Те представляват паметта в видеокартата и общо взето сочат тая памет, за да може към нея да се пращат данни и след като са изпратени тия данни, да може видеокартата да направи нещо с тях, за да ги нарисува. Тея vertex buffer обекти се сочат от това се нарича handle, нещо като указател, обаче не точно. Това е указателя към нашия vertex buffer обект, който ще държи vertex данните в видеокартите. И първо, за да ги направим тези vertex buffer обекти, трябва да ги генерираме с gen buffers. Казваме, че генерираме един vertex buffer обект и неговия указател ще бъде записан в това нещо. После, като сме генерирали, трябва да го байнем, за да можем да пратим данни към него. Защото това представлява vertex buffer обект е нещо като структура, обаче в OpenGL. Все едно си имаме някаква структура тук. VBO с някакви данни в нея, int-а, int-b да кажем. И с GeoGen Buffer все едно казваме, че VBO, еди какво си VBO, ще ни е равно на... Все едно си декларираме променлива от тип тази структура. После, за да можем да кажем колко ще, на колко ще е равно A и на колко ще е равно B, трябва да байнем буфер обекта
байнваме го към GLRA буфер. Това казва, че искаме да използваме еди коя си структура, която структура от тип GLRA буфер, демек буфер, по който ще се подават данни, която е указана от Vertex буфер обект. И след като сме си я байнали, вече можем да пратим данни към нея. Казваме, че данните ще се пращат към структура от тип GLRA буфер, ще са с размер, размера на Vertex данните, не е това нещо. Ще са и тези данни, демек ще идват те от този масив. И за това ще си говорим по-късно. След като сме ги пратили тия данни, демек сме казали vbo.a е равно 0 и vbo.b е равно на еди какво си, например. Взели сме ги данните от тук, да кажем. След като сме направили това нещо, unbindваме буфера, което е нещо като cleanup. Все едно, ако имаш указател към някакъв обект, след като си свършил използването на този указател, му викаш delete функцията. Общо взето не е задължително, но е хубаво, защото при по-големи проекти може да окаже performance hit. Демек производителността да падне. И да си я правим и тази функция, initialize vertex buffer. И си я копираме тук. Така. И си правим и този хендъл, GLUint, съответно... Може само да спреш за малко, че ми звънат. Окей. Okay. Сега. Така. Правим си хендъла към Vertex Buffer обекта и вече сме си инициализирали Vertex Buffer-а. Демек сме казали какво ще се праща, какви данни ще използва видеокарта, за да нарисува нещо. Така. Сега, след като сме го направили, трябва да го извикаме в init функцията. Initialize vertex buffer, така. И вече си имаме готов vertex buffer. Така. След това, трябва да генерираме ни vertex arrays. Затова ще си говорим също по-късно. Те се извикват тук. И също си имат такъв указател, който е val, vertex array object. За него ще си говорим по-късно. Така. И от тези функции все още нито една от тях няма да ни трябва. Така, инициализирали сме вече данните, които ще се пращат към видеокартата. Нали, казали сме как ще се пращат. Сега, след като се изпратят тези данни, демек се качат на видеокартата, те трябва по някакъв начин да се вземат от нея и да се пратят през шейдера, за да могат да се нарисуват по някакъв начин. И така, вече си имаме до шейдерите и за какво ни бяха тези create shader и load shader функциите и create program. Така, шейдерите какво представляват? Ами те са нещо като такива програми, само че много по-малки и са направени да работят паралелно. Е, това е един шейдер. Какво има шейдера? Ами, има версия на OpenGL, за която е шейдера. От тук влизат данни в шейдера, директно от ето това, от vertex данните. Фактически е това. От тук отива през ето това нещо в шейдера. Така. И другото е main функция на шейдера, която прави нещо с тези данни. И това е... Сега ще направим фактически най-простия шейдер. Който ще го сложим тук. Така. Правим си една папка data и в нея си правим един нов текстов документ. Той и да не е. Така. И си казваме, че това ще ни е vertex шейдера. И той ще завършва на точка vert. Това е файловото име за vertex шейдер. Vertex шейдер какво прави? Ами той взима данните, които са асоциирани с върховете на триъгълниците, които правят обекта и прави нещо с тях.
Казваме си, че версията ще е 330, демек 33. И казваме, че в че е тук ще влизат някакви данни. В нашия случай ще влизат позиции. In значи влизат. Век 4 е типа вектор с 4 елемента. Или се едно вектор в математиката, както е. Само че с 4 елемента. За четвъртия елемент ще си говорим по-късно. Void main, това ни е функцията. И това, което единствено прави нашия vertex shader, е на е да казва на каква позиция се намира всеки връх на дадения триъгълник. Това е най-простото нещо, с което се захващаме сега. Така. Освен Vertex Shader, имаме и Fragment Shader. Той какво прави? Ами той казва как ще се запълни казва какъв цвят ще има всеки пиксел в нашия обект. Или нашия триъгълник най-просто. Какво представлява Fragment Shader? Ами, сега ще си направим и него. Казваме, че е Fragment Shader. И е точка фраг. И си оплясваме и него. Така. И Vertex Shader какво прави? Ами той, понеже следващия път сигурно ще си говорим как протича всичко това пращане на данни по този пайплайн. Vertex Shader е първото нещо, което се извиква за рисуване на даден обект, нали, от видеокартата. И той праща някакъв цвят на Fragment Shader, който е вектор 4 и се казва The Color. Така. И той The Color е равен, да кажем, на червен. В RGB се записват цветовете. Това е червен. Това е колко ще ни е червен цвета, това е колко ще ни е зелен, това е колко ще ни е син. А това е алфа канала, за който също ще си говорим много по-късно. Така. И след като сме пратили някакъв цвят, нали сме казали, че Vertex Shader ще изкарва някакъв цвят на някъде, този цвят се приема от следващия шейдър по пайплайна, който е Fragment Shader. Той също има подобна структура, обаче вече той приема някакъв цвят, който е с абсолютно същото име, както е в Vertex Shader. Това е много важно. Трябва да си съответстват имената. Приема този цвят и в main казва, че крайният цвят ще е равен на The Color. Само да видя как беше. Да, казва, че да. Така също Fragment Shader извежда някакъв цвят и понеже той е последния в веригата от неща, демек след него вече се рисува на екрана, цвета, който ще извежда, ще се изпраща директно на екрана. Демек това ще е цвета, с който ще се рисува всеки пиксел в нашия триъгълник. И ще окръстим Output Color. Така. И той ще бъде равен на цвета, който влиза от Vertex Shader. Така. И сега, след като сме ги направили тия неща, трябва по някакъв начин да заредим шейдерите. Така, как го правим това? Ами с нея помощни функции. Правим си една функция, която ще се казва, да кажем, initializeShaders.
И тя ще приема като параметър имената на Vertex Shader-а и името на Fragment Shader-а. Така. И какво ще прави? Ами правим си един списък с в който ще държим заредените вече шейдери и ще окръстим шейдер лист. По принцип може да е и STD лист. Ай, ще го направим STD лист. Разликата между STD лист и STD вектор е, че вектора си съдържи като масив, само че може да му се увеличава. Няма дефиниран начален размер, а пък списъка по същия начин, обаче представлява свързан списък. Това е. Вече трябва да почетете малко за контейнери. Понеже лист не съм си го добавил тук като. Не съм си го добавил тук в това, може да си го добавя. Лист. И в този шейдер лист ще добавяме заредените шейдери. Значи първо трябва да си заредим Vertex Shader и си извикваме Load Shader. Това се намира в Framework. Load Shader. Шейдъра ни е GL Vertex Shader. Казваме, че ще зареждаме Vertex Shader. И данните за този шейдър ще идват от файла с име Vertex Shader. Така. И зареждаме след това и Fragment Shader-а. Той пък ще е Fragment Shader. И ще се дърпа от файла с име Fragment Shader. Така. След като сме ги заредили, това значи, че сме компилирали нашите програми. Това, което трябва да направим е да ги линкнем. И си имам един указател да програм. Това ще ни сочи програмата, фактически шейдър програмата се състои от Fragment Vertex Shader и тя държи всичко свързано с рисуването на нашия триъгълник чрез тези шейдъри. Все едно нашия solution. Това е алтернативата на The Program. Тази The Program ни е равна на ние всъщност се получава това след като линкнем шейдерите. Create Program. Да. И пращаме шейдер листа, който обаче е вектор. Пак ви казвам, няма голяма разлика. Специално за тези нужди, които имаме сега. И след като сме създали програмата, вече можем от нея да вземем разни данни, които ни трябват. Да кажем, всъщност за тях ще си говорим после, за тези данни. За сега нищо не ни трябва, освен това нещо. Вече сме заредили шейдерите и имаме как да пратим, знаем как да пращаме данните към видеокартата. Казали сме и как да ги интерпретира тези данни с шейдерите. И след това, което ни остава е да вземем тези данни по някакъв начин да ги нарисуваме. Естествено, викаме си initialize shaders в началото на init, за да ни ги инициализира шейдерите. И шейдерите ни се казват vertex, shader.vert и fragment shader.frag. Така. Това са нашите шейдери, заредили сме ги и сега е време да рисуваме.
Сега първото нещо, което ще направим е да кажем какъв ще ни е цвета на нашия прозорец с функцията GeoClearColor. С нея изчистваме цвета при всяко минаване през цикъла и казваме, че ще ни е черен. Всъщност 0. Така. Сега, след като сме изчистили цвета на дисплея, вече можем да рисуваме. Сега, първо, за да нарисуваме нещо, трябва да пратим, да кажем откъде къде ще минават тези данни. Какъв е индекса на локацията в Vertex Shader-а, където ще ходят тези данни. И затова ни трябваше и това Layout, Location равно на 0. 0 ни е мястото, откъдето ще идват данните в Vertex Shader. Това се нарича атрибут на Vertex Shader-а. Можем по-късно ще добавим и цвят като атрибут, който пак ще се взима от Vertex данните. И започваме с GeoBind. Как почвахме сега? Байдваме си буфера. GeoArray Buffer. Vertex. Vertex Array Buffer. За да можем да почнем да взимаме данни от него. Vertex Buffer Object. Така. Така, след като го байнем с функцията GeoAttribLocation, GeoEnable Vertex Trip Array. Array. Казваме, че искаме да можем да пращаме данни от Vertex Buffer обект към тази локация тук в Vertex Shader, която е с индекс 0. И след това вече казваме, че ще пращаме данните към това нещо с функцията GeoVertexTripPointer. Така. И всъщност тази функция казва как ще са наредени данните. Така, казва, че те ще са 4 поредици от елементи с всеки ред данни. Ще са по 4, защото имаме век 4. Демек това ще вземе наведнъж и този ред данни и ще го прати в шейдера. Казваме, че ще са от тип float. Казваме, че няма да има никакво пространство между тях. Демек веднага след първия ред данни, следва втория ред данни. И другите неща, които казваме, ще ги разглеждаме после. Така, тази 0 е вече откъде ни почват данните. В нашия случай почват от началото на този масив. Можем да кажем да нарисуваме само единия триъгълник, като кажем, че ще почват данните от 3, демек е от тук, и така рисуваме само единия триъгълник. За сега това няма да го правим. И след като сме казали как ще пращаме тези данни към шейдера, е време да ги нарисуваме с функцията GeoDrawArrays. Тя взима GeoTriangles. Взима данните, рисува ги като триъгълници, като започва от нулевия триъгълник и казва, че един на едно извикване ще рисува 6 върха. Така, и вече сме си нарисували нещата. Извикваме good swap buffers, което ще го обясня след малко. И вече display функцията ни е готова. Reshape функцията казва как ще си ресайзваме дисплея. И това, което прави единствено да извиква функцията GeoViewport с width и height,
новите Witchhate на, на прозореца. Така. И в функцията keyboard си правим един switch, прост, който ако, ключа, ако натиснатия клавиш е 27, 27 мисля, че беше ASCII индекса на escape, извиква quit leave main loop, което ще рече, че излизаме от играта. Така. И дефолтния кейс ще return. Така. В дефолт тази функция единствено връща display mode. Нищо друго не прави. Мисля, че така беше. Да. Така. И сега вече, след като имаме всичко това, можем да видим какво ще стане на нашия екран. Така. Това, което виждаме, е нищо. Защото не знам защо. Така. Сега ще видим, защо може да се получава. Geo viewport, geo size. Okay. Да, това се получава, защото не сме си байнали vertex array обекта. Днес трябва да кажем geo bind array val vertex array. И така. Position. Да, освен geoClearColor, трябва да извикаме и geoClear geoColor buffer bit. Това казва какво да изчиства на всяко рендване демекцията. Да, обаче пак нещо не става. Програма. Да, вече стана. Това, което не бяхме направили, не бяхме казали, че искаме тези неща и тук, които следват, да се рисуват с тази програма, която заредихме тук. И сега, понеже квадратчето ни е от взема целия прозорец, можем да кажем, че данич само по 0,5. На половина, за да можем да видим нещо. Така. И 5 и всъщност по-бързо ще ми, ако направи така.
имаме едно квадратче на дисплея. И от това почваме. И по принцип гледам, че понапреднахме с времето. И може би ще ви дойде малко множко, ако продължим с другите неща. Предлагам да оставим това за днеска. Ще мина още един път така, да се опитам да обясня отново всичко, което имаме тука. И вече вие да питате, предполагам доста неща не сте разбрали. Така ли? Да. В началото е сложно, аз ще ви дам и една книжка, която може да също да си четете по-подробно, защото аз сега се опитвам повече да правим нещо по-интересно, като вече готови механики на играта, такива неща. Унази книжка е повече за това как стават нещата в подробности за OpenGL специално. Ние тук си говорим за игри, там се говори за графично програмиране. Така, сега ще почна с рисуването. Фреймворк няма да ви го обяснявам. Смятам, че той не е толкова важен за сега. Той прави неща, които се правят постоянно в играта и просто са важни за... И просто са ежедневие, нали? Това не са неща, които трябва да се научат и да се знаят какво правят и защо го правят, поне в началото. Затова направо ще си говорим за пайплайна, така се каже. Значи, какво става? OpenGL трябва да го накараме да нарисува нещо. За да нарисува това нещо, той трябва да има някакви данни, на базата на тези данни да нарисуват някакъв обект на нашия дисплей. Тези данни идват от този масив. Да кажем, по принцип, в по-големите приложения, вече в сериозните игри, идват от някакъв файл. Но за нашите нужди ще си го направим с масив. Vertex Data. В този масив на всеки ред се намира един връх от нашия обект. Защото нашия обект е съставен от триъгълници. По принцип, модерните API-та за рисуване, като OpenGL и DirectX, рисуват обектите на базата на триъгълници. И си имаме два триъгълника, които ни рисуват нашия квадрат. И това са върховете на всеки един от триъгълниците. Така, имаме данните. Вече за да използваме тези данни, трябва по някакъв начин да ги качим на видеокартата, за да може тя, когато поискаме на базата на тези данни, да нарисува нещо на нашия дисплей. И за да ги качим на видеокартата, трябва да си генерираме Vertex Buffer обект. Първо, с този указател към Vertex Buffer обект ще можем да използваме данните от видеокартата. И така, генерираме си го с функцията GeoGenBuffers. Тя генерира, нали сега си говорим за Vertex Buffer обект, но по-нататък ще си говорим и за други буфер обекти. Общо взето тази функция е универсална. Генерира ни един Vertex Buffer обект и казва, че указател към него ще се съдържа в ей това нещо. И сега, вече след като сме генерирали този буфер обект, трябва да го байнем, за да можем да пратим данни към видеокартата чрез този указател. С функцията GeoBindBuffer го байндваме и казваме, че искаме да пращаме данни към GeoArrayBuffer в OpenGL. Това е един голям буфер, който съдържа данни, нали, от тип GeoArrayBuffer. И казваме, че този GeoArray буфер се асоциира с Vertex буфер обекта. Така, след като сме го байнали с GeoBuffer Data, пращаме данните по него. Казваме, че ще се пращат към този буфер обект, към GeoArray буфер. Казваме, че ще са с едикъв си размер и ще се взимат от едикъде си. Затова няма да си говорим сега за GeoStatic Draw. Така, и после правим Cleanup. Демек освобождаваме вече, казваме, че не сме байнали към нищо. Така, след като сме ги пратили данните в видеокартата, вече се стига до момента, в който искаме да ги използваме тези данни, за да нарисуваме нещо. Така, как ги използваме? Ами байнваме си пак Vertex Buffer обекта, защото той все пак ни е указателя към това нещо, където се съдържат нашите данни в видеокартата.
И казваме, че от него вече ще ги дърпаме данните и ще ги пращаме на шейдерите. С GL-Enable Vertex Trip Array казваме, че данните от това нещо ще се пращат по някакъв начин към някакъв шейдер. В нашия случай Vertex Shader. Шейдера, който обработва върховете на триъгълниците. Те ще се пращат към локация 0 и ще започват от началото на масива, не е този масив, от началото всъщност на буфера, който е в видеокартата. Ще се изпращат през 4, демек едни изпратени данни се съставят от тези 4 елемента. Ще са от еди какъв си тип и няма да има тези другите неща. После ще го обсъждам, нали, да не ви забатачвам с други неща. Така, и това е най-важното. По този начин вече сме пращали данните към Vertex Shader-а. И единственото нещо, което остава да направим, е след като ги е обработила видеокартата по някакъв начин, да й кажем да ги нарисува. И това става с функцията GLDrawArrays. Казваме, че тези данни ще ги рисува като триъгълници. Има още два начина за рисуване на данните. Няма да си говорим за тях сега. И ще ни рисува 6 върха от тези триъгълници. Всъщност 6 върха ще рисува на едно извикване 6 върха от тези триъгълници. Както и да е, GeoDrawArrays рисува триъгълниците. Така, и след като сме ги нарисували така, след като сме ги нарисували, вече имаме нещо на дисплея. Така, как става рисуването? Ами, пращаме на Vertex Shader данните и в тази специална променлива GeoPosition казваме всяка позиция на всеки връх на какво ще е равна. И после вече можем да пратим някакви данни на Fragment Shader от Vertex Shader, демек с out и казваме, че това ще е равно на един фоси и Fragment Shader вече го приема с in и output-ва някакъв друг цвят, който го е получил. И по този начин вече имаме нещо нарисувано. Отцветено и нарисувано. Естествено, Fragment Shader не е нужно да приема някакъв цвят от Vertex Shader-а. Можем просто да кажем, че Output Color ще е равно на не е това нещо. И пак ще получим нашия червен квадрат. Така. Другото, което в по-голяма подробност, това е как работи самото рисуване. Значи, извикваме тази функция Glut Swap Buffers, защото по време на рисуването на този фрейм, това не е един фрейм да кажем, той се рисува. И ние го виждаме на екрана. През това време имаме един друг буфер, който не се вижда и на който е нарисуван следващия фрейм. И когато извикваме Glut Swap Buffers, ние извикваме този заден буфер вече нарисуван и казваме на другия буфер зад него да се рисува. По този начин не се получават насичания между фреймовете. Демек не виждаме как се рисува от нулата всеки фрейм и виждаме готовото изображение. Затова също, нали, може би е трудно да го разберете сега, но по-късно ще го разберете. Нали. Ще си говорим някой друг път за тези подробности. Сега концентрацията ни е върху това да направим някаква игра. И общо взето най-прости линия е това. Нещо разбрахте ли по-добре сега след второто обяснение? Ми, окей, мъгла горе. Мъгла, добре. Ами, предполагам, с практиката вече ще се изяснява нищо. Нищо няма се изясни добре. С практиката ще се изяснат нещата. Така. Най-добре. Сега, това, което мога да ви кажа, това нещо ще го прата в Facebook страницата.
По-късно ще разгледаме и GitHub и как се работи с него и направо. Нали, ще разберете какво е Git и как се работи с него и колко по-готино ще ние с него да си споделяме сорса, но за това после. Така, и това, което искам да покажа е книжката, по която са направени тия неща. Ей, това е нещото. И в принцип тук е обяснено много по-подробно и по различен начин от моя, така че може би ще го разберете по-добре. Така, това е за сега. Следващия път, понеже днеска мислих повече неща да правим, обаче не съм си преценил добре времето, следващия път ще се опитаме да генерираме някаква карта по същия начин, с тези неща, да генерираме на рандом някакви такива платформи, на които да може да скача човечето. Да си направим и човечето. Mm-hmm. И така е, леко-полеко се надявам да ги направим тия неща. И да го разберете постепенно. А другия път в неделя или? Ами ще видим. Нали, предполагам, не знам как сте за преседницата. Удобно ли? Аз съм втора смяна, но нямам проблем вечерта. Към 8 да кажем нещо такова. Да, няма да имам проблем. Окей. Okay. Ванка ти? Той Ванката... А, и аз вече на време съм добър. Аха, окей. Okay. А нещо... Може би и страх четвъртък и петък съм заед. Еми аз ще пиша в групата, вие ще гласувате. Но... Някакви въпроси имате ли? Ми не, тя ми се инсталира сега програмата, ще видя тази книга, дето даде. Да, и общо взето, мисля да ви го обяснявам това нещо всеки път, за да може да го разбират все по-хубаво. Така че ще ви досажда малко и така. Окей, okay. Супер, еми. Добре, това е за днеска. Приятно вечер на всички. Айде, нека вечер. Мешините.